Къща за гости СКАТ. Златоград. Архитектурен паметник от 19 век. С действащ кладенец и автентична обстановка. Пренесете се в миналото, без да се лишавате от първокласен лукс. Стайте се с климатици, LCD телевизори и безплатен интернет. Баните са истински разкош. Потопете се в ароматно джакузи и забравете грижите. Влезте в сауната, в парната баня и си пуснете телевизора. Спортувайте на чист въздух в двора, където има и кът за игрите на вашите деца. Кухнята изглежда като тази на баба, но зад дървените долапи ще откриете всички необходими модерни уреди, прибори и съдове. Пригответе храната си сами или пък поръчайте да ви направят домашни родопски специалитети. В механата край огъня отпразнувайте своите фирмени или семейни тържества. Уникалната обстановка ще направи всеки ваш повод специален и незабравим. Телефон за резервации 08 97 006 488. Къща за гости СКАТ. Заповядайте!